Исус от Назарет, когото Бог възкреси, като го освободи от страданията на смъртта, понеже не беше възможно той да бъде държан от нея. Деяния 2 глава, 22-24 стих. Бог възкресява Христос от мъртвите. Свещеното писание потвърждава този факт точно толкова ясно, колкото последователно набляга, че Господ Исус възкръсва по силата на един безкрайен живот. Тогава Пилат пак излезе навън и им каза: „Ето, извеждам ви го навън, за да знаете, че не намирам никаква вина в него.“ Затова той им го предаде да бъде разпнат. Йоан 19 глава 4-16 стих. Отношението към обвиняемия е враждебно. В хода на процеса Пилат неведнъж твърди, че Исус е невинен. Но от всичко това няма никаква полза. Става все по-ясно, че обвинителите, религиозните водачи на Израел искат да се отърват от този човек, който им създава толкова грижи. Затова те притискат Пилат и подбуждат народа против Исус. В крайна сметка Пилат предава Божият син на разпятие, за да не загуби благосклонността на император Тиберий и своя пост в римската йерархия. Така всички участници в това дело споделят вината за най-сериозната юридическа грешка в световната история – присъдата и смъртта на единственият праведен човек. Но смъртта на Исус Христос трябва да се разглежда и в още един аспект. Божият син идва на земята, за да поеме върху себе си наказанието от Бога за грешниците и да умре вместо тях, като техен заместник. Всеки се нуждае от този заместник заради собствените си грехове, за да може да се изправи пред Божия съдийски престол. И Христос е готов с любов да стане такъв заместник за всеки човек. Но всеки трябва да се обърне към Него, лично, като загърби житейския път, подчинен на собствената си воля и признае откровенно греховете си пред Божият син, който се довери на Спасителя Исус Христос, участва в изкуплението, което Той подарява чрез своята смърт.